Ами може да се каже, че матурата мина доста добре. Квесторите бяха много добри и това ме повлия на доброто настроение, защото се притеснявах все пак и от квесторите каквито са. Се притеснявах сега дали ще се заяждат за всяко нещо и така, всеки знае какво е. Тестът беше доста лесен и това, което учих, се падна точно това на теста. И си го знаех. А, Текста, който трябваше да преразкажем, то подробен преразказ, беше адски объркващ и имаше доста такива моменти, които не можеха да се преразкажат в историческо време. И трябваше допълнително време за да помислим. То нямаше такава опция. Но все пак аз бях в добро настроение, тъй като от началото се бях доста притеснила заради квесторите. А, и това е, но сега се притеснявам повече за по математика в сряда, защото там това ми е най-важен предмет и доста се притеснявам по математика, но все пак ще изкарам някакси. Няма начин, но да, благодаря ти за успеха, който ми пожелаваш. И така, само чакам да минат матурите и съм спокойна и трябва да ги мина, защото силно се надявам да вляза в някое елитно училище. И това е.